след чудесната лекция на професор Дамян Попхристов ще се опитам да направя връзка с този човек, за когото аз ще говоря. Или връзката би могла да бъде евентуално за един български май. Защото, както се чу, май означава нямам, не притежавам, а Любомир Лулчев е точно такъв. Един човек, който не притежава нищо. С други думи, той се е лишил от това, което притежава. Знайно е кой е Любомир Лулчев. За тези, които не знаят, той е таен съветник и ясновидец на цар Борис III и дясна ръка, помощник, посредник на учителя Петър Дънов с царя. И тук, ако царят беше жив, на този ден той нямаше да ни разреши тази лекция. Нямаше, защото цар Борис III, също както и баща си Фердинанд, никога не предприема важни действия в петък и вторник и никога на 13-то число. Това е първото нарушение, което ще направим. А Любомир Лулчев се лишава от това, което притежава, защото след смъртта на своята съпруга, която е пианистка, изключително интелигентна жена, той решава да остави зестрата, която получава от нея. И това са три къщи в центъра на София. Едната къща е на улица Мария Луиза, на главната, другата срещу гарата. Сведенията са, че ги завещава на свои близки, други казват, той ги завещава на Бялото братство и решава да отиде в Изгрева, където се затваря в една барака и този човек започва пътя към съвършенството чрез самоограниченията. Интересна е неговата одисея, защото тази барака се води битка за нея. Това е неговата барака. Един царски съветник, затворен между четири стени в зелените лесове на Изгрева, който някога е съдействал за парцелирането на Изгрева, за водоснабдяването, за електрификацията, но към себе си е бил небрежен. И тогава, когато е трябвало да закупи въпросната барака, той е дал средствата на един негов приятел, ли да го наречем, един човек, на който той е съчувствал и го е подкрепил, защото е бил ощетен от природата. Медицината казва Хон Дидостров, джудже, малък, дребен човек, като фигура. А по-нататък ще видим, че имало и още нещо. Този негов приятел трудно се е движил. И затова Лулчев, който е инвалид от Първата световна война, раняван в главата, с два куршума в стомаха, герой с ордени, и трудно прохожда, и трудно стъпва на краката си, с 80% инвалидност, успява да се пребори за здравето и живота си и е носил този свой приятел на гръб, когато са излизали на Изгрева. И е вярвал, че той ще му така запази неговата барака, в която ще живее. И не е поискал нотариалния акт, не е поискал никакъв документ, че бараката е негова. Докато приятеля му решава да се ожени и му казва на Любомир Лулчев: извинявай, но трябва да освободиш бараката. Защо да я освободя? Защото тя е моя. Оказва се, че той е записал на свое име и този май Лулчев, лишен от всичко, остава дори без барака. И тогава го приютява една негова приятелка, Нивена Неделчева, отстъпва му една стаичка в неговата барака и там Лулчев се среща с своите съмишленици по дух. Там той работи за бялата идея, оттам ходи при царя. Изключителна личност, интересна личност, противоречива личност. Всъщност противоречиво е нашето мнение за него. И това не е лошо. А че той е противоречив, това също е добре, защото иначе не би бил творческа натура. Защото е различен от всички останали членове на Бялото братство, автор на 26 книги, толкова издирих, а те са повече.
И освен това, самият Пенчо Славейков казва, че противоречието е добре за един творец, защото го потиква да върви напред. Така че, ако има някакви първи затъмнения или по-скоро неясноти за тази личност, те са тъмните моменти или недобре осветените моменти от неговия живот. Аз се заех с поредица от изследвания да потърси и да хвърля светлина, доколкото аз се чувствам, за Любомир Лулчев, така както аз съм преценил. Разбира се, някъде има упреци, прекомерно много светлина, твърде много си го осветил, защото той е тъмна натура, той е тъмна личност. Не е тъмна личност. Напротив, иначе ако беше такъв, той не би останал в средите на Бялото братство. Учителят би го отстранил. А че към Лулчев е имало така доста сериозни атаки, те продължават и сега. Затова, когато започнах да събирам материалите за него, съпротивата беше голяма. Не пиши за тази фигура, за този Юда до Христос. Но пък това е добре, защото има ли съпротива, има ли противоречие, значи пътят е правилен и нещата си отиват на мястото. Любомир Лулчев, тайният царски съветник, е роден в град Кнежа. Вижте как природата понякога се играе. Царски съветник, роден в Кнежа. Княз, царствено име. От фамилия на пощенски чиновник, самият той има ясновидски дадености по рождение. Той е роден ясновидец. Такъв е бил неговия дядо по време на турското робство ясновидец. Произхожда от възрожденски род. Има мнение, че от рода на Каблешковия род, тъй като самия Тодор Каблешков. Второто му име е Тодор Лулчев Каблешков. Някакви далечни родственици, за което много малко се знае, още се спори дали е така или не е. Но този човек носи роденото ясновидство. Проклятието, родено ясновидство, вродено, най-тежкото, най-трудното. Такава е Слава Сиврюкова, такава е Стойна преподобна, такъв е дядо Влайчо, който е тук от близо до Стара Загора. Тези хора са изключително интересни, когато не са преминали през изживяването на смъртта, а носят божествената дарба. Но когато, въпреки това, че са такива, стигнат до крайното изживяване на границата между двата свята, вродената дарба се усилва още повече. Така е при Любомир Лулчев. Наскоро се отбеляза годишнината от атаката на Одрин. Той самия е един от първите профилирани летци в България и участва като разузнавач в балонното отделение над Одрин. Тогава той, по време на Първата световна война, е ранен в главата, губи съзнание, две седмици е в кома и когато излиза от комата, вроденото ясновидство е многократно засилено. Лулчев стига до царя по особен начин, като двамата се запознават в ботаническата градина. Самият Лулчев се държи странно. Той е един неординерен тип, неординерен човек. Той ни робува на етикецията. И когато са говорили на царя, че има в България един човек, който предсказва бъдещето, тъй като преди цар Борис III Лулчев е предсказвал на Стамболийски по време на земеделското управление. И още тогава той е трябвало да бъде разстрелян след 9-юнския преврат. И действително Лулчев е нарочен още на 9 юни да бъде разстрелян. Спасява го една жена. Вижте как понякога човешкото несъвършенство може да даде път на живота. Лулчев е семеен, казах за съпругата му, но двамата са в особени отношения и той поддържа тайна връзка с една своя възлюбена Елена Андреева. Същата вечер на 9-юнския преврат, той е при нея в дома й, жените имат особени предчувствия. И когато става 10-11 часа, той решава да тръгне за дома. Елена му казва: недей, моля те, постой още малко.
11-12 часа Лулчев решава най-сетне да се прибере от дома. Тя казва, имам усещане за нещо страшно. Затова нека да дойда да те съпроводя. Отива до дома му, съпровожда го, при което един кавалер не може да остави през нощта пред неговия дом, тя да се прибере сама. Той се връща обратно да я съпроводи до нейния дом, след което сам се прибира отново в дома си. Това не е времето на такситата, няма файтони в 1-2 часа след полунощ. И когато се прибира в 3 часа, най-сетне от дома си, разбира от жена си, че два пъти са идвали да го арестуват специално нарочени лица, шпицкоманди, които е трябвало още тогава да го разстрелят. Разминава се смъртта. Този път куршумът, който е отправен към него, минава край него. След два куршума, един в главата и два в стомаха, четвъртия куршум го преследва цял живот и го настига, но вече след 9 септември, за което може да стане дума, Лулчев е спасен. Влиза в затвора, царят е разбрал за него. Иска да се консултира с Лулчев. Срещата е, казах, в Ботаническата градина, двамата се сядат един срещу друг, подготвили са футьол за царя. Неординерният Лулчев изпреварва и сяда на футьойла. Царя сяда на едно обикновено столче. И се държи този подполковник, се държи толкова дръзко срещу Борис, че Борис не е свикнал на такива отношения. Царедворството е едно, а да му говориш на царя, че толкова народ е убит по време на септември. Срещата е през 1925 година. Че царят е отговорен за толкова много жертви, че той ще плати за всичко това. И Лулчев му казва, много скоро ще стане това, защото когато има бури, мълниите падат на най-високите върхове. И му казва, запомни, 14, 15, 16 април. Царят си тръгва. На 14 април е атентата в Арабаконак. Предупреден от Лулчев, царят разменя мястото си с шофьора, убиват шофьора, царят оцелява. Само след два дни, на 16 април, е опелото на един полковник. Предупреден от Лулчев, царят закъснява 20 минути, взривяват катедралата Света Неделя, царят втори път оцелява. Оттам нататък той разбира, че в този човек има хляб, така да се каже, а царите винаги си падали по хора с свръхспособности. Винаги. И не само царете. И при Хитлер има такива, и при Сталин има такива, и при Живков беше Ванга, хайде да го кажем и това. Така че трябва да бъдат подсигурени хората, които са на върха на управленската пирамида. Това са нашинските европейски пирамиди и оцеляващите на тях. От тогава нататък цар Борис III иска лични срещи с Лулчев. Той се превръща в неофициален съветник. И му обещава, ако има атентат за тебе, аз ще те предупредя 12 дни преди това. Спасява го от още един атентат. Най-любопитното е, че когато се състои този разговор в Ботаническата градина, Лулчев казва на царя. На тези три дати ще бъдат взривени три здания. Забележете, катедралата Света Неделя, трикорабна, огромна базилика. Дали това е влагал, човек се запитва. Но, действително, едно огромно здание, един от мащабните световни атентати се състои в центъра на София. Лулчев е близък с царската фамилия, но не е царедворец. Любопитно е това, че той посещава заедно с царица Йоанна своята родна княжа. Двамата пътуват с автомобил, наближават княжа и спират уморени в покрайнините на една чешма да отдъхнат. Няколко жени перат чергите си, говорят, една бабичка го познава и казва, абре, отде е докара тук тая кокона, бре, виждайки царицата, европейски облечена жена. И Лулчев и казва, бабо, та това е царицата. И бабата прави кардинален завой. Ах, колко е красива, Господ, здраве да те дава, Щерко, и се навежда да й целуне ръка.
Лучев съдейства град Книжа да бъде превърнат в град, до тогава е бил най-голямото село в България, рождения му град, с 10 000 жители. И действително старите фотоси са съхранили тази картина, когато кметът на град Книжа е качен на една маса като тази и чете манифеста, с който се провъзгласяват вече селените стават граждани и нарежда да бъдат докарани в Книжа два вагона с бомбета, защото вече от тук нататък ще бъдат граждани. Това са милите родни картинки на онази епоха. И така, Лулчев е близък с царя, но не го обичат. Не го обичат, защото много държи на правдата, много държи на това да се води борба с корупцията, с тези консорциуми, които и тогава Кома и сега владеят навсякъде. Виждаме какви афери стават. И е работил активно за отстраняване на хора, които са злоупотребили. И оттам почват атентатите срещу него. Има няколко атентата. Още 28-ма година стрелят срещу него с пушка от файтон, от движение. Не го оцелват. След това с бомби са решили да го взривят. Неудобен е. Неудобен. И са завардили, проучвайки пространството, през което той минава, мястото, където да го взривят с няколко бомби. И тук е интересен момент, че учителят Петър Дънов го спасява. Като при срещите му казва, ти откъде мина? По еди коя си улица, учителю. Навръщане мини по еди коя си улица. Променя маршрута му. И когато след време се разбира, самия Лулчев узнава, никой ясновидец не е ясновидец на себе си, че там са стояли група хора, платени убийци, които е трябвало да го разкъсат веднъж завинаги, защото той е противник на професор Александър Цанков, който е големия превратаджия от 9 юни. И освен това пише роман срещу него, най-известният му роман Благословение. И този роман е забранен от царската цензура. Това пък са други парадокси. Защо? Защото когато издаваш един роман и в него е царя, като действащ герой заедно с учителя, редно е да се обърнеш към царя, да му го прочетеш и да попиташ съгласен ли е, приема ли всичко това. Лучев не го е направил и съответните дворцови лакеи са успели да го наклеветят и романът е забранен. Да, но след време прочитат на царя романа, той казва няма нищо лошо в този роман и го пускат да излезе. Така че книгите на този човек са забранявани още на царския съветник през царско време. След 9 септември той е репресиран, осъден е на смърт от Народния съд и тук е един голям парадокс и е разстрелян. Разстрелян е по обвинение в това, че е германофил, по обвинение на това, че е участвал в преследване на партизани и ликвидиране на евреи. Нито един от тези доводи не отговаря на истината. Ако се създаде в Европа и прогърмя филма Списъкът на Шиндлер, в България имаме нашия Шиндлер и това е Любомир Лулчев. Много евреи са спасени благодарение на него. И ако наскоро се говорише за спасяването на българските евреи, аз гледах с голям интерес по история БГ, не се казаха нито една дума за Лулчев. По предаването на професор Павлов в телевизия СКАТ също не се каза нито една дума за Лулчев. А тайните неща остават действително в сянка, защото когато цар Борис е принуден да подпише акта за екстрадацията на българските евреи в лагера на смъртта, той има среща с учителя. И учителят му нарежда и казва така, ще кажеш на царя, че ако допусне един евреен да бъде изпратен в лагерите на смъртта, с неговата династия и с неговата фамилия е свършено. Лулчев предава дословно, впрочем той търси, царя се е спотаил, търси го да му предаде тази ужасна новина и не може да го открие. Накрая го открива, пак учителя казва, в Кричим, там е.
И когато царя научава, а знае кой е Лулчев, за тази лоша вест, той отива при военния министър, изисква заповедта, скъсва я на парчета, Лулчев се навежда, взема едно парче от заповедта, слага я в джоба си и носи на учителя да покаже: ето, учителю, аз изпълних указанието, евреите са спасени. Никъде не се каза това. Парадокс, убит за преследване на евреи. Спасени са много комунисти от него. Това са Цола Драгойчева, това са Боян Чонос, това са 42-ма партизани, осъдени на смърт, извадени от лагери. Изключително конфузна ситуация се получава с Любомир Лулчев след 9 септември. Той има своята екзекуторка. Нека да го кажем направо. Коя е тя? Това е една от спасените от него жени. И нейното име е Цола Драгойчева. Значи знае се вече. Това е хубаво. Какво се получава? Самият кмет на Кнежа ми разказва историята. Казва: след 9 септември се научава, че Лулчев е спасил два пъти Цола Драгойчева от смъртна присъда. Каква е? Нека малко да се спра на този случай. Първия път, това е след атентата в катедралата Света Неделя. Тогава Цола Драгойчева е осъдена на смърт. Тя е от Бяла Слатина, едно градче на 14 км от Кнежа. Близките на Цола отиват при Лулчев и го молят за помощ. Той казва: ще се опитам да ползвам връзките си при царя и ще направя каквото мога. Отменят смъртната и присъда. Втория път вече нещата са много сериозни. Тогава Цола Драгойчева е член на ЦК на БКП, заедно с Антон Югов и ред други комунистически величия. И е невъзможно да бъде спасена. Отново близките морят Лулчев и той стига до гениалното прозрение. Да напише молба до царя отново, но този път да пише, че е бременна. По законите, те и сега са актуални, но вече няма смъртни присъди, не може една жена, която е бременна, да бъде екзекутирана. Написва Цола Драгойчева молбата си до царя, Лулчев я носи и царя казва: наистина ли е бременна? Лулчев е предупредил: когато я затворят, тя действително трябва да забремене. Тя забременява от един пазач в затвора. И действително се оказва, че е така. Втория път прави чудеса и я спасява. И след 9 септември тази героиня, която заема висока позиция, изпада в неловко положение. Нейният живот се дължи на два пъти помилване от царя благодарение на Лулчев. И тогава тя дава разпореждане, когато я питат: какво да правим с него? Убийте го. А Народният съд, когато разглежда делото срещу Лулчев, стига до извода, че няма вина никаква и го пускат. Но втория път, след жалбата на Цола Драгойчева, вече той е осъден на смърт и положението е неспасяемо. Може ли да подаде молба за помилване? Не подава молба за помилване. И този ясновидец в затвора прави едни от последните си предсказания, уникално предсказание. Той е осъден на смърт. Знае се, че на 1 януари, 1 февруари, през нощта ще бъде разстрелян. Той е заедно с един свой сакилийник. Лулчев се обръща към него и казва: тази нощ нас ще ни убият, но ти ще оцелееш. Какво е чул този обречен човек? Е трудно да се предаде, но Лулчев продължава: когато ни изправят на разстрел, ти ще чуеш глас: бягай. Тогава бягай, плюй се на петите и не се обръщай назад. И действително, когато ги изправят на разстрел, убивали са ги в тила, в гърба, и този обреченик чува като от никъде глас: бягай, втурва се да бягай, и когато затрещават шмайзери, пушки, пиштови, в мрачената той успява да се откъсне и тогава познава гласа на човека, който е казал: бягай. Негов съселенин, партизанин, който се е смилил над него и не го е застрелял в гръб. Какво значи ясновидството? Умираш и предсказваш, и благодарение на това предсказание някои оцеляват. Любопитен епизод.
Лулчев е популярна личност. Популярен при живе, това не се знае. Популярен при живе, защото още в Англия, където е завършил като военен летец, ще се опитам накратко до 10 на минути максимум да приключа, тогава той прави едно от предсказанията си. На летците в Бристол трябва да им връчат документите, че са така вече профилирани, обучени като такива. Лично министър-председателя на Англия трябва да им даде дипломите. Обаче минават 5 минути, 10 минути, всички са събрани на една маса, в една зала, цялата аудитория от 300 души лици, министър-председателя го няма. Лучев се изправя от мястото и на чист английски език, говорил е 7 езика, казва: господа, премиер-министъра няма да дойде, аз го виждам, той катастрофира. Не е времето на джобните телефони, не е времето на още обикновените телефони прохождат. Лучев казва, едни се изсмяха, други така се замислиха, но след 20 минути пристига депеша, телеграма. Министър-председателя се извинява, защото е катастрофирал с чупен крак и няма да дойде. И тогава тръгва славата на този невероятен българин. Поканват го в Атина. Там има конференция по парапсихология, водена от големия някога учен Хюм. И когато стигат до демонстрациите по телекинеза, местене на предмети, правят демонстрация. Председателя на конференцията застава и почва да движи предмет. Имало една саксия, така стои тук, той е силна концентрация, от разстояние саксията се мести. Да, това е телекинеза. С човешката енергия да придвижиш един предмет. Виждал съм го с очите си, знам какво е. Публиката аплодира. Любомир Лучев се изправи от местото си на чист гръцки език, владел е 7 езика, казва: господа, това е нищо. Приближава се до председателя на конференцията, силна концентрация и го премества от единия край на другия край на залата. Публиката не ръкопляска, тя е онемяла. И тогава му предлагат председателското място. Любомир Лучев отказва, защото той твърди, и това си го отбелязал в превъзходните си афоризми, има чудесни афоризми, конференциите, съборите, конгресите, те са висша форма на диктатура. Затова той бяга от тях. Но славата му тръгва, за него се разчува знае се в Англия, знае се в Гърция, знае се в Германия, Хитлер знае за него. И тук е много интересен този епизод, когато Хитлер е в съюз с Мусолини, но Мусолини го свалят от власт. Преврат. Не се знае къде е Мусолини. Хитлер се разпорежда, че своя помощник Химлер да бъде намерен Мусолини. Химлер свиква всички ясновидци от Германия, всички подопечни територии, страни, държави, събират 300 души в една зала. И Химлер се изправя и казва: търсим една известна личност. Всички мълчат. Лучев се изправя от мястото и на чист немски език, 7 езика, казва: да, вие търсите Мусолини. И аз знам къде е, скоро ще го приберат американците. Химлер го пита: какво искате, за да го посочите? Карта. Дават му карта и той посочва на картата точното място, където е прибран Мусолини. В един хотел, Камо Императоре или Императоре на италиански, не знам как звучи, и веднага един така елитен немски командос Ото Скорцени организира група и с парашути отиват в точно същия хотел, освобождават Мусолини. Славата на Лулче върви по света. Знае се за него. Славата му стига и до Русия, тогавашния Съветски съюз. И забележете, в романа на Михаил Булгаков, Майсторът и Маргарита, има една интересна личност, с зелени очи, Лучев е бил с зелени очи, която е следвана навсякъде от своя котарак, също зеленоок. В братството, където Лучев е бил в бараката, навсякъде го е следвал неговия котарак. Аналози, Майсторът и Маргарита, българинът Любомир Лулчев като прототип.
Другаде, където остава следи в историята, Елин Пелин. Забележете, Елин Пелин, на него цар Борис III му е кум. Лулчев е таен съветник на царя. Един сложен триъгълник се изгражда между тримата. Но Елин Пелин и Лулчев не се обичат. И двамата са литератори. Елин Пелин е известен, той е голямо име. Него могат да го намерят в София, в софийските кафенета, между писателите, човек с дар слово, вицове, анекдоти. Лулчев не стъпва там. Той е откъснат от суетата на света. Той работи за духовното. И съответно, огромна беше изненадата ми, когато един изключително находчив човек от София, хайде ще му кажа името, Петър Пумпалов, ни се обади и се срещахме и каза: господин Нанев, мисля, че само вие можете това да го отразите в книгата, защото темата е деликатна. Кой е героят на Елин Пелин от романа Ян Бибиян? Аз бях изненадан. Чел съм го, кой не го е чел? Там има един герой. Омагиосаният Лю-Лю. Я надникнете, я го вижте, кой е този Лю-Лю. Едно, че съвпада абревиатурата с Любомир Лулчев. Второ, вижте как го описва в романа. До големия магиосник Мирелай Лай, беловлас старец, оставям асоциациите, Елин Пелин не обича дановистите, стоеше неговия подчинен. Този подчинен имаше перо на главата си, на върха на перото имаше три очи. Тези очи се въртяха на всички страни и виждаха всичко. Често пъти се налагаше да го питат, защото той знаеше всичко. Присмива му се. Той стоеше изопнат по войнишки и понякога, когато трябваше да ликува някой, той му казваше: ето, пий от тези билки. Лучев ликува с билки. И изнасяше и произнасяше някакви магиоснически слова. Малко присмехулно, малко иронично за Лю-Лю. Прочитете го, ще видите, че има връзка с Лулчев. Тоест, една така иронично приказна интерпретация на този българин. Защо Елин Пелин гледа така на Лулчев? Нали са колеги, нали са приближени на царя? Е, да, но се оказва, че и Лулчев си му го връща по-своему. Той издава една книга, хумористични разкази с заглавие «Пелин и Коприва». И вижте колко интересно, царя, към финала съм, царя и Елин Пелин, много близки, изключително. Ловджии, заедно, много снимки има на тях. И двамата са марколюбители. И веднъж цар Борис III, който се е гордеял с някои от своите филателни находки, така експозиции, открива за голяма своя изненада, че две от неговите филателни папки са изчезнали от двореца. И се пита, къде са тези марки? Кой успя да ги вземе? Да украде царя. И най-ненадейно, посъветван от някого, без да предупреди, цар Борис III отива в дома на Елин Пелин. И вижда на библиотеката отпред двете експозиции с марки. Някой му е казал. Кой му е казал? От тук ли идва Лю-Лю за люхания, с който малко пък ние ще се посмеем? Царя изругава Елин Пелин, тръгва си, Елин Пелин изпада в немилост. Не му се подигравам аз на своя ред. Не, той е голям писател, много голям. И изпадайки в немилост, продава много изгодно, по-андрешковски малко, филателните така серии с марки. И оттам нататък преминава на републикански позиции. Това му изиграва пък много добра услуга. Му прави, защото след 9 септември Елин Пелин, бившия кум на царя, вече е републиканец. Той не може да понася монарсите. А Лулчев остава, нали, и е разстрелян. И тук е въпросът, дали е разстрелян. Значи аз в тия две книги, сигурно много продължих, но отивам на финала, в тия две книги се опитвам до някъде да обхвана нещата. Продължението е в третата книга. Какво става? Каква е истината? Какво се извършва? Убиват ли го наистина?
оцелява ли? Защото е безумие да убиеш един човек с хиперспособности. Това е безумие. Нито Сталин го е правил, Хитлер го е правил. Той си избива ясновиците, ама заради лошите предсказания. Нали, Крафт и там кой беше, Ян Ханусен. И внимават, нали, какво предсказват. На Сталин ясновидица оцелява, да, Волф Месинг оцелява, но също му предсказва края, когато Сталин пита Месинг, как виждаш, когато спасява сина му, нали, от самолетна катастрофа, колко време ще живее? Месинг си чуди какво да му каже. И тогава накрая Сталин го изнудва и той казва, ще умреш на един важен еврейски празник. И се покрива. И тръгват да го търсят, но малко след това е празника Пасха на 5 март 1953 година. Сталин умира. Волф Месинг оцелява. Може ли и той да загине? Много е интересна съдбата на тези хора с свръхспособности. Лично мене винаги са ме интересували. Продължавам да ги изследвам, да затварям кръга след Слава Сиврюкова, която е от този район, от този край, от Нова Загора. След дядо Влайчо, който е от този район, Конево, Новозагорско. Вашия край е малко богонадарен с такива хора. И Лулчев, и нататък, ако е рекал Господ, и със Стойна преподобна, до учителя трудно ще стигна. Ако има въпроси, питайте. Ако някой нещо, малко рязко казах, ако има въпроси. Защото темата е много щекотлива, особено в средите на Бялото братство. Не пиши за този, не пиши за този Юда. Дайте да се разберем, ако не беше Юда Христос, щеше ли да бъде разпънат и да възкръсне? Нямаше. Юда се е ценен по-своему. Ама Лулчев не е Юда. Може ли въпрос? Да. Да. И освен това, какви документи вие сте ползвали, какви архиви, когато изследвахте Лулчев и какви, има ли някакви документи за България? Да, има. Големите документи, базата от документи е в Москва. Тъй като архивите на България след 9 септември са прибрани в Москва. А предсказанието на Лулчев за края на царя, има такова предсказание. Тъй като когато правих хороскопа за 43-та година, Лулчев в този хороскоп е записал месец август, опасност за живота и короната. И царя внимава. Но и Петър Дънов го е предупредил царя, и Ванга го е предупредила, тъй като на 25 май 43-та година цар Борис III е бил инкогнито при Ванга. И без да се представи, тя му казва много на широко си се разпрострял. Идва времето, тогава България е разширена много, идва времето, когато ке се събереш у Орехова шлюпка, в Орехова черупка. Помни датата, 28 август. Учителя казва на Лулчев преди последната среща, когато отива при Хитлер на 11 август 43-та, кажи му да не ходи при Хитлер, тъй като може да му скроят един долап. Долап, затворено пространство, което може да означава и ковчег. И Лулчев го предава на царя. Царя казва, как да не отида? Мен и Хитлер ми вика. Наистина не може да не отиде, тъй като за 24 часа нацистска Германия ще ни пригази с лекота, ако царя е много сложна фигура. Голяма фигура в българската история. Уникална фигура, това му коства живота. Три предсказания за смъртта му. И действително, когато цар Борис III на 28 август вече е много зле и се съвзема, излизайки от кома за малко и пита сестра си, княгиня Евдокия, коя дата сме днес? Тя му казва 28 август. Аха, свърши се. Предсказанието на Ванга. Съвпадението с тези на Лулчев, на учителя Дънов. Царят си отива и неговия ковчег е от Орехово дърво. Ке се прибереш у Орехова черупка, шлюпка. Интересни са тези светове, ако е рекал Господ. Снимаме филм за Лулчев, първата част сме заснели. Ако е рекал Господ и някога прецените, ще представим, ако се интересувате, и от откъси или поне целите филми за Лулчев. Тук в тая зала някога преди
5 или 7 години, не помня, представихме филма за Слава Севрюкова. За дядо Влайчо не е представен, ако вие прецените на вашите услуги с удоволствие. Благодаря за вниманието и за търпение. И ще завърша с един особен анекдот. Събирам материали, понеже не успях да ви отговоря на въпроса, какви източници ползвате. От изгрева много съм се спрял, спомени на живи свидетели, заснети във филма. И същевременно издирвах материали за Лулчев. И при един букинист на площад Славейков намерих книга, която не я цитирам тук при творчеството на Лулчев. Една малка, тънка, тетрадъчна книга с негови стихове. И казвам, купувам я. Колко струва? 272 лева. Аз се хванах за главата. Викам, Господи, вие шегувате ли се? Такава тънка книжка, 200. Как я изчисли? Викам, имам 100 лева веднага. Не 272 и нито лев по-малко. Абе, Господине, какви са тези неща? Вижте, отвори той книгата. Тук има автограф от Любомир Лулчев. Така, ако някой желая да заповяда за автографи и да ни прави бизнес от това, благодаря.